Уважаеми колеги, почитаеми гости, добре дошли на днешната сбирка на студио Дерби. Удоволствие е за мен да ви представя днешните участници в дискусията. Според мен те нямат нужда от представяне, но все пак да ги спомена. Пламен Николов, може би клишеше, един от героите на САЩ 94, но това е всъщност е истината и най-кратко дава информация за неговото CV, както сега е модерно да се каже. 333 мача, а може и повече в елита, поне това прочетох вчера в една от статистиките. Най-много мачове изиграл за Левски, към 150, над 150, 160, с купите разбира се, 120 за Локомотив София, Септември и така нататък. Спартак Варна не беше споменат, което е интересно, но все пак, ще ти го кажа и това. Да, колегите от Уикипедия трябва да поправят статистиката си. Извинявам се, ще звъна следващия път на Любо Серафимов. Един наш статистик, между другото. Другия гост също няма нужда от представяне, Павел Колев. Последната му работа беше изпълнителен директор в Локомотив Пловдив, преди това в Левски, преди това в Българския футболен съюз. Изобщо човек, чието CV също е доста богато, свързано с футбола, а преди това биш колега. С него ще говорим както за изтеклия кръг, за предстоящите мачове след паузата за националните отбори, така и за днеска всички знаем, че е предвидена една среща между изпълнителните директори на клубовете от професионалните групи А и Б в БФС, тъй като ще се обсъжда въпроса с администрирането на първенство, така както е в големите първенства. Всички знаем, че отдавна в тези, ние сме свикнали да казваме бели държави, но сега не е коректно, тъй като може да ни обвинят в расизъм, но това са неща, които са далеч от специално от темата на този разговор. Във всички тези държави лигата е тази, която администрира първенството на професионалните групи. Лигата се занимава с всички проблеми свързани, телевизионни права, разбира се, най-много. Проблем, въпрос, който се обсъжда и така, който е щекотлив заради желанието на клубовете да получават повече пари от телевизионни права. С Павел Колев може да се говори на много теми, но ще започна, разбира се, с Пламен Николов, тъй като, да не кажа възрастта, но житейския му опит е по-голям. Добър ден на господин Николов. Добър ден. Как според вас протече поредния кръг от елитната ни група и стана ли вече всичко ясно? Един матч по-малко, 28 точки за Лудогорец, 25 за Левски, 22 за Ботев Пловдив, в дъното Хебър, Ботев Враца и след това три отбора с по 10 точки, между които и ЦСКА София. Нормално се протече кръга, с изключение на 2-3 мача, където имаше така изненади, включвам и от мачове от втора професионална лига. Изненадата беше в София, където така всички очакваха, че ЦСКА София ще успее да победи пореден двубой с победа, но нито играта, нито желанието, нито така начина, по който подходиха за двубоя, не беше достатъчен за да постигнат това нещо и като че ли еуфорията след идването на Томаш и виждате ли от раз всичко ще тръгне по мед и масло, няма да има проблеми, нещата ще бъдат гладки, тръгва се от победа на победа, като че ли това нещо така светна една черна лампичка, да не казвам рухно, но се видя, че никога никъде с магическа пръчка не стават нещата с смяна на треньора или с начина, по който е водена подготовката до този момент, промяната. Може би имат и други проблеми, които може би и това, че не домакинстват на собствения си стадион. Компактни са такива нещата, но разликата в точките, както ти отбеляза, е и много и малко, тъй като три точки с мач по-малко за Лудогорец не гарантират успеха до края на първенството, защото има доста мачове, има директни двубои с Левски в София, Лудогорец има
много тежък сезон до януари месец с мачове в четвъртък, неделя, участието в европейските. Обаче имат достатъчно футболисти, дълга резервна скамейка. Колкото и дълга резервна скамейка да имаш, аз виждам, че нещо имат, виждам, че така използват повече едни и същи състезатели. Визирам мача в Крумовград, визирам мача вчера с Локомотив Пловдив и залагат повече на с една-две, максимум три промени, което така натоварва останалата част от футболистите, които участват в повечето двубои. Нямам представа защо е така. Прав си, че имат дълга скамейка, имат втори отбор, който може би безпроблемно би участвал на ниво последните 2-3 отбора в първа професионална лига, като качество на футболисти и като състав. Имат и трети отбор, където обиграват млади момчета, така че наистина имат доста футболисти. Но сега казах за Лудогорец, за ЦСКА, Левски за мен... Левски е интересно като Левски футболист. Кое е интересното? Интересното е, че вчера, особено за мача, когато останаха с човек повече, като че ли нещо се причупи в играта на Левски и стана така, че отбора с човек по-малко, Ботев Пловдив, игра по-добре в този двубой. Сега не мога да кажа, че е заслужена победата, тъй като не че е незаслужен, ме развали, но равенството би било най-справедливия резултат в този двубой, тъй като силови единоборства имаше. На момента имаше това, което искам да виждат зрителите, комбинативен футбол. Имаше и ситуации пред ръкавите, но за мен равният резултат би бил най-справедлив. Сега имаше и дерби на дъното Хевър Ботев Враца, Крумовград и ЦСКА 1948, да не ги повтаряме всички. Интересен двубой вчера беше около Тесофия, Спартак Варна. Може би не си повярваха, че могат да спечелят този матч и след смяната на Иван Колев с Тони Велков. Вижда се така една промяна в начина, по който подхождат футболистите на терена. Пресираха дълбоко в противниковата половина, особено първото половина, се опитваха да държат далеч футболистите на Спартак по собствената си врата. Но явно, че не им достигнаха сили, не им достигна и така увереност, може би, увереност най-вече. И загубиха, докато Спартак, отваряме една скоба, ще бъде много жалко, ако този отбор бъде оставен на произвола на съдбата след там дни разбори с така, кой има по-голямо его да се мерят егото, президенти, заболяковци и така нататък и така нататък. Отбор, който беше създаден лятото така с амбицията, даже още миналата година, когато спада, безапелационно влезе в първа професионална лига, тръгна добре. Сътресението, което получи с смяната на тренерския състав, така, може би не си отрази, в един мач само се отрази там с болетки. Но сега под ръководството на Иван Цветанов имат две победи и един равен, които той е водил тези побои. Отбора се намира на четвърто-пето място, мисля, че в временното класиране с доста добър актив от точки. Така че наистина ще бъде доста неприятно в този случай. Като казвам за Спартак Варна, същото може би важи и за Пловдивския Локомотив, защото и там има едни така конфликтни моменти, ако така мога да кажа, между президента, тренерския щаб, спортно-техническия директор и така нататък. Но може би павката по-добре е наясно с ситуацията там, защото тази ситуация най-вероятно не се появява на секундата. Може би всяко едно нещо тръгва да тръгва и в този момент така достига един апогей, но за сега нещата са такива. Няма да се очудя, ако тези две седмици по прекъсването, които са за националния отбор, някои от отборите 80 са без треньори, с очакване на нов треньор, защото така като гледам в Европа, може би първа професионална лига е нашия футбол е на първо място тук в това отношение, защото за 7-8-9 кръга, нали, това 10-те не го смятам
9 кръга, 10 да са мачовете, има 6-7 души от мене треньори. Някой е подал на Хейбър, някой чака се треньор на Спартак Варна, поне от... Там са сменени треньорите, Локомотив София смениха, Владогорец два пъти, ЦСКА смениха, София. Така че доста има сменени брои, нали, ако си направим една такава статистика. Ботевраца също да кажа. Така че, като казвате за Ботевраца, в битността си през годините на човек, който участва в управлението на този клуб, какъв е вашият прочит на ситуацията там? Всека година тръгват като че ли зле, правят някакви реформи, промени. Така ситуацията е във всички клубове една и съща. Това ли няма действие? Да, както и ти загадна за това прехвърляне, където и папката ще каже за нещата. Прехвърлянето на правата и администрирането на първенството от Българския футболен съюз на професионалната лига. Това се говореше още когато аз бях спортно-технически директор на Ботевраца. 2011 година още става въпрос, когато и преди Вайло Михов да напусне професионалната лига и след това лека му пъсна Стефан Петролов. Нали, имаше такива идеи, имаше нали, това да бъде прехвърлено администрирането. Но по една или друга причина това нещо не се случи. По една или друга причина дори имаше там едно финансиране на професионалната лига от глоби, от така, телевизионни права, които минаваха и така, да мисля, че бяха врязани и прехвърлени. Така че последните години мисля, че лигата си остана само на книга, една лига, която не знам, зависи ли нещо, не зависи ли в този момент. Няма да жреби за купата. Имаше такива неща, но тук сега не знам как ще се развият днес разговорите в Бояна. Дано да бъдат с положителни аспекти и да видим нещо да направим, за да може да се отлепим от мястото, къде се намираме. Общо взето. Да. Господин Колев, оставихме аз. Оставихме Локомотив Пловдив като приватен, като само за тебе, ситуацията в Локомотив Пловдив, но аз мисля, че ситуацията е и в останалите клубове е интересна и ти имаш поглед в тях. Може ли започнем от дербито Ботев-Левски, после Локомотив Пловдив вчера мачем последния, който приключи кръга в Разград, но общо взето за ситуацията с последно ще говорим ситуацията с администрирането на първенството. Твоето виждане как би трябвало да се случи, защото едва ли, както е модерно се казва, разбира се, опита на повечето така наречени спортно-технически или административни директори е достатъчен, за да имат идея какво трябва да се случи. Поне аз така смятам. Откъде да почнем? Добър ден. Разбира се, като бивш изпълнителен директор на Лески. Хубав матч за българските стандарти, както гласи клишето. Имаше по принцип мачовете на Ботев Пловдив и домакинските изглеждат различно. Изглеждат доста по-добре за един обикновен зрител по телевизията. И това, разбира се, се дължи на новия стадион. Когато гостува Левски, има допълнителен половин, защото първо Левски е голям дръзнител и съответно много повече фенове на Ботев изпълва трибуните. Второ има си традиционно сериозна посещаемост от сини фенове, така че матчът изглеждаше добре. Според мен си игра на доста прилично темпо, имаше агресия. За мен Левски игра по-добре в този матч до изгонването на футболист на Ботев, както и Пламен Николов обляза. След това за Левски стана много трудно, защото Ботев се прибра. Очевидно футболистите на Станислав Генчев не бяха подготвени. Как да движи топката така, че да затруднят при тази закъстена защита отбора на Ботев. И къде с късмет, къде с добро отиграване. Или с традиции, да речем, тъй като от времето аз, както след мача на Пепи Зетински като футболист, Ботев се играе на контратака. Да, и успяха да вкарат един гол, който им донесе и победата. Но в интерес на истината, специално от гледна точка на Левски, не би трябвало да се прави някакво за квадрата. Тази първа загуба за сезона, т.е. втора след тази отборец.
най-малкото, защото отбора не си игра добре. Има си проблеми, които там си ги знаят най-добре. Според мен, за отбор с амбиции да става шампион, ще създаде твърде малко положение за гол. Въпреки че контролираше матча, контролираше темпото и държеше толкова повече. Но това очевидно не е достатъчно. Трябва ефективност, трябва и да си излиза на положение. Факт, че играе с двама централни нападатели, пък аз в момента, поне на Истина знам, по-моя ще ме поправи, не видях някакво чисто положение, за който и да е. Аз мисля, че си пречен два. Да, не съм сега, това не знам, аз не съм, нали, но не искам това положение не съм. Да. Извинявай само сега. Да, не, това трябва да става. Не искам да се меже и да давам, нали, да правя разбор на матча на футболистите, защото това е приоритет на старшите има. Значи в България сме 5 милиона специалисти, които всеки може да направи един състав и за национално бъде така. Затова не искам да... Но те знаят да се направят, както казват и вече, сметката и да направят всички анализи, защо има толкова малко положение. Извинявай. Да, това е. Аз заботах Левски някакво повече, да кажа. ЦСКА се пее. Изненада ли те резултат, защото мен определено ме изненада. Даже мой познат, така, много запален привърженик на ЦСКА, каза, че играе, имам едно чувство, че играе изненада, коефициентът е много висок. Следа ги от началото на първенството и сутринта мина да го поздравя, че е имал такъв нюх на човек, който... Който да се обажда... Ти най-си каза, миналата седмица 13 или 15 коефициента е бил, което каза, че само 600 лева, пак го едно страх да заложи повече изкарно, но все пак това са добри прогнози и реализацията. Изненада беше според мен, със сигурност. Поне за мен беше изненада. Приятно бях изненада от начин, по който игра септември. Направи ми впечатление така известната еволюция в философията на този отбор. По-скоро на този клуб, който залагаше скоро почти изцяло, да не кажа изцяло, на български млади футболисти. Сега забелязах, че има вече и доста чужденци в състава. И това определено оказва влияние. Тоест, стига нивото, колкото и да не е тъжно да го констатирам, поне за мен е тъжно, но е факт. Работата на Митов като треньор започва да личи. И септември игра доста компактно, приправено. Добре успяваше да използва празните пространства в защита на ЦСКА и имаше възможност да вкаря повече интересна схема. ЦСКА самия факт, че имаше две смени на полувремето, мисля, е достатъчно красноречив. Значи първо, най-вероятно треньора не е оцелил титулярния състав. Не е преценил правилно кои футболисти са най-готови да започнат. Или пък те са го подвели. Няма как да знаем от страни, но това е достатъчно красноречив факт, че се налага да направи две промени. И мисля, даже една мисля, че се случи, беше принудителна с конкурсията на купа. Другото, което ми прави впечатление, че аз все пак съм работил с Александър Томаш близо една година и не виждам много от това, което той иска от футболистите да се случва в момента в ЦСКА. Но това е нормално, защото той твърде кратко време ще се работи с този отбор. Малко движение трябва да се прави нещата и в момента не се получава особено добре. Най-малкото, защото това, което аз съм следил като тренировъчен процес, аз го следях доста в Лотиховни, като бяхме заедно. Той иска от играчите си да проявяват интелект, т.е. да мислят като играят. Защото самия му стил е изграден на поемане на рискове при изнасянето на топката. И това поемане на рискове изисква много добра преценка и изисква да се научи да четеш играта поне Лотиховна напред. И също това си много уверен по ранен стоп. Някои футболисти на ЦСКА според мен не отговарят на тези критерии и това се вижда. Най-се нови футболисти не са малко да се оплачеш от липса на хора, които не могат да дъчат играта. Зависи какви критерии е правен на ЦСКА, това вече няма как да знае.
Не, защото той каза 6 човека са взети с мое одобрение, с те последните трансфери, които реализирам веднага след като поел отбора, но явно не се получава. Очакваш ли? Очакваш ли, като познаваш и Левски, и ЦСКА, очакваш ли да има доминация на един от двата отбора в предстоящото дерби, което е съвсем седмица? Този матч е абсолютно непредсказуем. Не казвам нещо много с това клише, поредно. Много е трудно да се предвиди как ще се развие матча. Според мен ще е игра на нерви. Не очаквам и кой знае колко качествен футбол. Основното, което ще реши изхода на този матч е кой ще наделее в това, разбира се, в зависимост от това какви технически планове има двамата треньори, кой ще наделее в това да бъде повече токът и да се опита да контролира матча. И най-другото важно нещо е индивидуалните грешки. Тоест, играта на нерви, кой ще издържи чисто психологически, ще има по-добра настройка, защото тези мачове обикновено се решават от една-две грешки. И когато някой сгреши фатално, гола много трудно се връща да дава психологическо преимущество, защото дербито тежи като заряд емоционален. Но надявам да стане хубав мач и да се говори и преди, и след мача, основно за футбола, не за всичко друго, което сме стигнали да се пъства на последък особено мачовете между Левски и ЦСКА София. И да се фокусираме върху последния ти любим отбор, Локомотив Пловдив. Какво става всъщност в Лаут? Аз познавам, предполагам, че познаваш в детайли ситуацията. Тя едва ли е започнала с този опит на Крушарски да накара Любо Пенев да ходи 8 часа на работен ден. Там доста по-отдавна, но за това ти знаеш повече. Аз не съм сигурен, че е моя работа да коментирам какво се случва в момента в Локомотив Пловдив. Работил съм с Любослав Пенев в националния отбор. Познавам го достатъчно добре, знам стила и методите му на работа. Мисля, че съвсем спокойно, ако се направи една класация на топ 3 на най-големите петанти са по треньорите и хора, които внимават за всеки детайл, Пенев ще го оглави абсолютно еднолично и убедително. И това е между другото важна характеристика, по принцип аз го твърдя от много време и в разговори с приятели и колеги, винаги съм смятал, че за да си добър треньор в днешно време трябва да си педант. Даже трябва да си малко лут на тема ред, дисциплина и детайл. Това е което липса на много треньори. Когато си над нещата и не следиш всичко, не се опитваш да контролираш, има един английски израз control freak, ако не си, въобще ти си използват нещата контрол. Това е между другото една от причините в съвременния футбол, особено в големите отбори, треньорите да имат много голям щаб и все по-голям щаб. По принцип тенденцията върви на там, че общо взето за всеки един футболист ще има по един треньор индивидуален. Най-малко, защото е много трудно вече да се контролира. Толкова много са нещата, които трябва да се следят. И като данни, и като режим, и като резултати от тренировъчния процес, които организма дава на всеки ден на база, даже по няколко пъти на ден си следва лактат и всеки други неща. Така че трябва да си голям щаб. И Любослав Пенев си върви между другото с щаб, той държи на тия хора и работи с тях. Та от тази гледна точка сместа между Любослав Пенев и Христо Крушански беше взаимоопасна и то беше ясно от самото начало. Аз не съм изненадан особено от това, което се случва в момента. С Христо Крушански се работи също. Разделихме се нормално, аз просто му казах, че начинът, по който той управлява от Локомотив Пловдив, изключва моето присъствие там. Аз не съм му необходим, няма смисъл да стои и да взимам една заплата при положение, че не съм не съгласен особено с методи от средата на 20 век. Аз се опитвах да вкарам Локомотив Пловдив 21 век, понеже мисля, че така е и затова съм там. Разбрах се, че нямам много голям смисъл на моето присъствие там и затова си тръгнах. Не е имало някакви скандали, но определено имахме много сериозни разминавания по това как трябва да се случи нещата. Аз и друг път съм казвал, че българският футбол трябва да бъде спешно провлачен от 19-ти през 20-ти век, 20-ти, 21-ти. И тази икономика на парите в трой
харчащи в пикове, сакове и т.н. Трябва да приключи, защото това убива, как да кажа, убива усещането за право вред в футбола. То не че цялата държава присъства. Ще ли да кажа, но държавата няма право вред и очаква в футбола. В крайна сметка, дали има ред или не, и дали се спазват правила или не, зависи от хората, които работят в дадена система. И колкото повече хора настояват правилата да се спазват, толкова по-добре за самата система ще бъде. Сега, когато тези хора са единици, системата ги изхвърля обикновено. И така се случва. Това е естественият ход на времето и няма проблем с това нещо. До къде ще стигне този конфликт според теб? Не мога да кажа, не знам. Очевидно, ако се вярва на думите на Христо Крушарски, че е приключил с финансирането на Локомотив Пловдив, ще трябва да се намери друг човек, който да дава пари. Тук проблемът е доста по-фундаментален и той не засяга толкова персоналните промени и дали Локомотив Пловдив ще има нов треньор или нов собственик, защото май няма в момента такава. А по-скоро, защо изобщо и как да се реши проблема с това да се рестартира, да се построи наново целия икономически модел, по който съществува професионалния футбол в България. То това ни води към следващата тема, сигурно, за която ще говорим. Но истината е, че колкото и собственици да се смеят, да бъдат пращани, назначавани, помолвани в кавички да отидат да помагат на един футбол клуб, това е запушване на дупки, това е изгребване на вода от една пробита лодка. И целта на този собственик е да изгребва вода по-бързо, отколкото тя се пълни, за да не потъне лодката, което в неговия случай означава да налива едни пари. Но реално погледнато от това ефект никакъв няма. Икономически никакъв, социален почти никакъв. Даже ми казал, че създава само напрежение това нещо. И се залъгваме, че правим някакъв професионален футбол, а истината е, че ние сме много далеч от това, което трябва да представлява професионален футбол. И сигурно ще говорим за това по-нататък, ако остане време, ако не е друг път, но тук фундаменталният въпрос е как да се направи така, че собствениците да искат да вземат футболни клубове, за да ги развиват като марки и да печелят от тях, или поне да не купят, но да има някакъв социален ефект от тяхната дейност и да получават признание съответно. Срещу това признание, разбира се, те са в правото си да търгуват с него и да развиват някакъв успешен бизнес паралелно с футбол, както е на всяка по света. Защото Флорентино Перес не губи пари от Реал Мадрид. Сега се отива много високо, нали, разликата от земята на небето, но вземете един среден европейски клуб. Аз работих последните 2 години с Виктория Пилзен, сега съм с един датски клуб, Митилан, в Лига Европа. И това са клубове, които не генерират кой знакви печалби, но не губят пари. И то не защото самия клуб е така устроен, защото той е част от една система, която е така устроена. Тази система трябва да се изгради от хора, които знаят как се случват нещата. И разбира се, за това се изисква много сериозно съдействие от държавата, най-вече от законодателния орган, от Народното събрание. По проста причина, че се налагат много сериозно законодателни промени. Иначе, че администратора на тази система, в лицето на Българския футболен съюз, има един куп неща да оправя, това е ясно, той е приказван много пъти. Ние тук няма да измислим толкова това. Има страшно много промени в нормативната база, които трябва да се направят, като се почне от устава и така нататък и така нататък, но правилниците да не влизаме в тия детали. Ако искате, може и да влезем, но според мен това не е толкова интересно. И закона за спорта трябва да се промени и трябва да се промени начинът, по който се третират спонсорите, които инвестират в спорт, не само в футбол. Защото те са неизчезнали. Ако не са бетни компаниите, футбола в България е професионален, отдавна да е приключил. Поне според мен, моето лично. Аз не виждам други индустрии да се избиват да рекламират в футбол. Общо взето е така, прие се един закон на коляно или на 12 без 5, както обикновено се изразяват политици, който ограничи рекламата по телевизията, нищо не се промени. Той, който иска да се играе в казина и да излага, се излага, но фърля на прах в очите и така. Да се фокусираме, господин Колев, върху предстоящата така работна среща на изпълнителни директори, както е обявена днес, по-късно този ден, в Бояна по отношение за администриране на първенството. Какво е нужно, първо, второ, трето, ако може да го
така подредите, за да администрирането да се прехвърли в ръцете на професионалната лига, която да не се връща на думите на Пламен Николов, който каза, че освен почти не вижда нещо, с което се занимава, освен да фърля нитотки там, да жреби на закупата. Първо трябва да кажем, че това е положителна стъпка. Самия факт, че се събират на дискусия, вече е едно добро начало. Да не си останат само с доброто начало. Не са ли те поканили, между прочим? Не, никой не ме е търсил. Най-ми направи впечатление, че са поканени изпълнителните директори, което, съдейки от моя личен опит и това, което съм виждал в нашия професионален футбол, общо взето най-вероятно става дума за презентиране на някакъв модел, който евентуално при съгласие от клубовете да се движи напред в професионалната лига. Защото ако трябва да се взимат някакви решения, българския футбол изпълнителните директори не взимат решения. Взимат и собственици. Това мисля, че е ясно на всички. Да ви го кажа от личен опит. Кой кара влака е ясно. Да. Значи в България в позицията е изпълнителен директор, акцентът е на изпълнител, не на директор. Да. И затова си назначават хора, които трябва да са добри изпълнители, да изпълняват, което им се казва. И аз по тази причина си тръгнах и Левски, после си тръгнах и от Мотикор, защото нали, вече са не едни години, на които не ми се правят компромиси. Просто стискаме си ръцете, запазваме си добри отношения и всеки си движи по собствения път. Това е избор, който всеки трябва да направи. Що се отнася до самата среща, какво трябва да се случи? Аз не съм запознат детайли с предложението на Футболния съюз, защото мисля, че не е и публично още, но това, което ние направихме с един екип от хора, когато сглобихме една експертна програма за развитието на българския футбол, там имаше много детайлна разработка за това какво трябва да се случи при отделянето на професионалната футболна лига. С Андрей Петров ли сглобявахте? Не, Андрей Петров няма нищо общо. Това беше част от платформата на Георги Градев за президент на Футболния съюз. Ние участвахме като експерти и седнахме да напишем програмата. Тя беше написана със съдействието на, в тази си част, със съдействието на Световния форум на лигите и Европейската асоциация на професионалните лиги. И вътре в детайли описано какво трябва да се случи, стъпка по стъпка. Значи създава се един комитет по отделянето на лигата, в който комитет членуват както представители на Българския футболен съюз, които са компетентни за тази тема и достатъчно подготвени, така и представители на клубовете. И като казвам представители на клубовете, е много важно да присъстват представители на всички на всички групи клубове, защото има големи клубове, които имат едни интереси. Левски, ЦСКА, Лудогорец, Ботев Пловдив, дори от Мути Пловдив. Това са клубове с по-голяма фенска маса. Средните клубове, които в България не са много, защото както и средна класа няма, така и средна класа клубове в футболни няма, защото от големите отиваме директно на малките, които едва оцеляват. Това са в общия случай общински клубове или частни клубове, които се издържат от собственици и там дефицитите се покриват на месечна база от един човек, който просто изкарва пари от някъде другаде. Трябва да ги общински обекти, трябва да ги даде в футбола, да. Обществена поръчка в общината. И в тази група се започва с конкретен план, таймлайн, как да се случат нещата, в какъв времеви хоризонт. Кои комисии задължително трябва да минат за администриране от професионалната лига и кои не могат да минат, да речем, като съдийската? В интерес на истината, ако се задълбочим в нормативната база на футбола и тръгнем от устава на FIFA, в член 15 изрично е казано какви са правомощията на федерацията, с които тя задължително трябва да разполага и да ги държи при себе си. Започваме от съдийството, разбира се, минаваме през клубното лицензиране, регистрацията на футболисти, борбата с допинга и матч-фиксинга, т.е. уредените матчове, черното топо, както се правим да се казва и така нататък, още няколко неща, но тези са по-важни. Това е член 15 на устава на FIFA. Но това в никакъв случай не означава, че тази норма не може да се санира и някои от нещата да се прехвърлят на професионалната лига. Правено е, включително и в Англия. Е така. И съдийските наряди могат да се правят от комисия, създадена в професионалната лига, разбира се, с одобрението на Българския футболен съюз.
И лицензирането може да бъде прехвърлено на лигата, и регистрацията на футболисти може да бъде прехвърлена на лигата. Моделите са много и това е отново част от този процес по взимане на решение и избиране на най-подходящия модел, който трябва да стане почти изцяло с участието и единствено с участието на клубовете и те да са съгласни. Ще ви кажа защо. Защото най-правилният път, според мен, а и не само според мен, според моите колеги, с които работихме по тази програма, е създаването на търговско дружество. Тоест, професионалната футболна лига трябва да бъде пререгистрирана като търговско дружество и да има изпълнителен директор, който да бъде избран от клубовете, както и целият му екип, който да управлява това нещо като бизнес. А общото събрание на клубовете, които имат право на глас съответно, трябва да се състои от самите клубове и те да взимат генералните решения за това в каква посока трябва да се движи първенството. Този продукт, който гледаме в момента и който по моето скромно мнение, не искам да обидя никого, но на нищо не прилича, той може да почне да се променя бавно и затова трябва да има съгласие обаче от клубовете и да има ясен план. И разбира се, трябва да има екип от хора, които да движат целият този процес. И този процес трябва да е до голяма степен независим от Българския футболен съюз. Това е добре и за самия Българския съюз, защото той ще се разтовари от едно време, което в момента е от страшно много човешки ресурс, финансов ресурс и много нерви и скандали, които в момента, в който бъдат прехвърлени на лигата, това ще разреши на федерацията да се фокусира в основните си приоритети, които би трябвало да бъдат развитието на футбола в страната като спорт номер едно и съответно националните отбори, детско-юношеския футбол. Това е нещото, заради което тази федерация съществува. Поне аз като бях там, основните проблеми винаги са идвали от едно място. И това е винаги свързано с злободневните теми, с които почнахме днешния разговор, именно първенството и съдейството. Кой получил ДУСПА, кой не е получил, засадали, не е ли, обратен тъч и така нататък. Неща, с които в нормалните държави федерацията не се занимава. Създаването на търговско дружество е абсолютно реално. Тук трябва да се внимава и да се мисли дали да бъде само първа лига или да бъде първа и втора. Това е много важен въпрос, принципно важен въпрос. Защото от него като следствие ще произтече друг проблем. Когато имаш търговско дружество, в което акционери са клубът, които участват в съответно първа и втора лига, трябва да се изработи много добър и действащ ефективен механизъм за това как да се прехвърлят акциите от едно дружество, което е класирано по спортен път в първа лига и след това отпадна във втора, ако първа и втора лига не са членове на това търговско дружество. Тоест, ако се направи само първа лига да бъде в професионалната футболна лига. И това са неща, които трябва да се седнат и да се дискутират. Там трябва да има юристи, трябва да има експерти по финанси и трябва да има и експерти по футбол. Тези три групи, заедно с основната заинтересована страна на клубовете, трябва да вземат решение. Това как ще се случи точно, не мога да представя. Само предполагане. Да, на мен по-скоро ще ми прилича на Вавилонската кула. Там в един момент знаете какво става в Библията. Всички почват да говорят на различни езици, да не се разбират и процесът се разпада. Аз съм го виждал това да се случва. Тая идея за професионалната лига е толкова стара, че самия факт, че не се е случил до сега, значи, че няма зрялост и решителност в обществото. Не е назрял момент. Трябва да назрее този момент. Дали е назрял, може и да е назрял. Ще си получи. Вие, господин Никол, като човек, който споменахте, че тази тема се обсъжда от 2011 година. Защото, пак като ще кажа, но същото е да се реши проблема с телевизионните права. Да се реши проблема най-вече с базите и с материала на стадионите, където играят професионалните футболни клубове в А-група, защото доста компромиси се правят с тях. И не само с това, много компромиси. Но както гласи една приказка в Библията, всеки един компромис води още три след него. Така че това първенство, както започна, видяхте първи матч, Хебър, Спартак, Варна, ужасяващ терен. След това терена в Матево, терена в Враца,
терена на Локомотив Пловдив, проблем с осветление, с други неща. Той с терена има проблем. Терена на Сапирата. Няма, там е трос. Там е трос. 95% трос. Да, бях на този двобой с Локомотив Пловдив вчера, но видях... Терена взе да плада и на стадиона Пасадец. Няма въпроса защо... На Ботев. Той изгоря и той. Терена да в, на колежа също не е предвидена видеа. Така че в страната, ако така на първо четене мога да кажа, че в Разград, Стара Загора, Герена, може би и Локомотив София до някъде, но там започнаха доста мачове и така нататък да се правят. Но пък сега... Да не говорим за другите неща, които господин Колев знае, че в УЕФА като ходи, какви са критериите, когато си делегат там и на какво трябва да отговаря стадиона и как. Тук нещата на нашите стадиони, какво да кажа, не отговарят половината на това, което е написано в наредба. Има, ето, да вземем Пловдив, че фанахме Локомотив Пловдив. Да. Там има пресичане на човекопотока, публика, състезатели, съдии. Трябва да седиш във входа, да се затваря едната врата, да се затваря другата врата, да се затваря това нещо. Охраната трябва да се запази, докато се прибират футболисти, докато се прибират седи, трябва да после пускаш, влизаш и не е само този стадион. Същото е на стадион Ивайло. Двете са влекални, докато бяха търно, двете са влекални. Хората от VIP ложата излизат и влизат между футболистите на това. На Локомотив София пистата, където е там също врата, няма туалетна за VIP-ове, влизат долу на коридора. Къде да казвам? Хайде, едно по едно, сега не мога да се сетя всички стадиони, аз съм си ги писал в един тетен, не е нужно да ги казваме всички. Спартак Варна. Спартак Варна е обърнато, там не съм ходил след новите постори. Там бях в старите години. Черноморе. Черноморе, ето за Черноморе, излиза се през тунела, там са отвън, навътре и така нататък. Не може един град като Варна да няма стадион. Значи започна с строеж. Ние нямаме стадиони, които да отворят на най-ниската категория в УЕФА. Да кажем, да бъдат за нашите първенства, за 10, 12, 15 хиляди. Във Враца, същата работа. Във Враца стадиона, съдиите са на един етаж, футболистите са долу, от главния ход са влизани, минава се покрай се по столбите нагоре, да се стигне до ВИП-а. Да седнат хората, които са си платили за ВИП. Така че всичкото това нещо и се издази по ние държави, няма да казвам кои, там е ясно. Влиза автобуса в тунела, няма достъп до футболисти, няма достъп до съдии, няма достъп до длъжностни лица, служебни лица и така да. Всичко е направено. Първо, там трябва да почне. Второ, казахме за телевизионни права. Трето, да се направи така, че производно на телевизионните права, да се седне с телевизията и да се направи програмата поне за 2 месеца напред, 3 месеца напред. Отборите през два кръга имат нова, нали, прави са програмата през два кръга. Като вземеш един вестник в Англия и го отвориш и виждаш на 1 август започва първи матч, на 31 май последния матч. Сега има и там промени, но те са и единични. Не са прави да се сменят. Наводнение, лош терен, нека друга. Много са проблемите, както казах ви, всичко е следствие на ситуацията в страната. Сменяме кръгове, защото полицията казва, ние не искаме да пазваме. 50 човека не може да ги опазваме. Другите казват, не ще бъде това. Проблем с Спартак Варна, ето един проблем, който също трябва да се реши. Правят се цена, въпреки че в наредбата го пише. Гостуващите отбори не могат да имат цена на билетите по-скъпо от домакинските билети на същата категория отговаря си. Това е записано ясно. Те казват, билетите за гости по 30-40 лева там отгоре. Или като гостува някой отбор. Удреши с... не се спазва тази точка. Наказание и така нататък. Компромис да няма на тези неща. Трябва да бъде ясно и точно да гарантирано всичко. И да се спазва най-важно. И когато не се спазва, да има вече съответните санкции. Да преминем, господин Николов, към предстоящия матч Левски ЦСКА. Малко по-към футболите. Предстоящия матч е на последните им изяви вие като футболист. Само съм боля тренировете на двата отбора да направят така, че първата им цел да бъде да не загубят матча. Защото ако това се случи, нали, да вържем мачите, както казвате хора, и тогава какво стане, тогава
ще загуби футбола, ще загуби публиката, ще загуби на всички ни и ще гледаме един двобой, после викаме и Матия спукаха топката от тебе. Нещата за мен опират в това нещо, че и двамата, и Станислав Генчев, и Сашо Томас трябва да мислят как да спечелят мача. Тогава ще стане двобой, който всички ние искаме да гледаме. С единоборства, с атаки, с голови ситуации, защо не са повече голове, както е било и във времето, имало и повече голове. Сега, аз лично смятам и потвържението думите на Павката, че този матч и в най-слабия отбор на единия, когато е бил в по-слаба форма, винаги носи изненади, защото аз съм играл такъв матч, всички нас в Лески не знаете, тогава си говорим за 96-та година есента, когато 96-97 година ЦСКА става шампион и бяха по-добри като селекция, като защото бяха подали доста футболисти на Левски. И тогава да си каха, три гола за ЦСКА, да, няма, ние водихме 1-0, един на един свърши матч. И да. Обикновено, да, много са такива случаите, когато се очаква единия да победи. Така, и също аутсайдер, ако може да се говори, аутсайдер е годината, която станахме шампиони малко преди това, 92-93 година. Ние бяхме по-добри отбор. И есента, ноември месец, мисля, че беше матча. Нали смятахме, че това матч, да, самочувствие, да, загубихме от 3-1. 92-93, 93-та година станахме шампиони, нали, 92-та сезон. Но това е потвърждение на това, което си мисля и което казвам, че в този двубой просто много е разходно да кажеш, че тия ги смачват и бият с лекота. Въпреки ситуацията, в която в момента Левски са втори, с футболисти, така, които показват качества и имат амбициите да бъдат в челото на таблицата, да спечелят първенството, да спечелят купата. ЦСКА тръгнаха с тия амбиции и касираха 5 или 6 загуби вече, не знам, където обратно пък самочувствието е на долната граница. Но сега и футболистите се променят. Те, толкова много чужденци, те не знаят какво е това да играеш Левски ЦСКА по бой. Те виждат нещо, че пряк съперник, вече съперник от времето, заряд на дерби и така нататък. Но те не са го изпитвали, защото българските футболисти, които едно време играха в тези отбори, те от деца играха такива дербита. Детските отбори на Левски, ЦСКА, детските отбори, юношеските, младежките и така нататък. И всички тези неща със времето се натупваха в човек и тръпката е доста сериозно. Само при излизането, когато се виждаш колко публика има и са дошли да гледат и да погледат, просто настръхваш от това нещо. И си в съвсем друг заряд влизаш в това добро, отколкото чужденците, те минават това мах, минават другия. Въпросът е на 7 или 8 там, кога се получават заплатите. Банковите сметки, кога е списуха. И това е положението. Така че, това е още взето за този матч, който очаква. Който очаква. Естествено ще бъде, наистина, това е в... защото и преди матча, както каза, ти ще има много полемики, много разговори, защото заради този матч, колко неща се промениха. Смени се първенството, кръгове се разместваха, чимовите на терена на стадиона Силевски се сложиха нови чимове, направи се ремонт на стадиона и така нататък. Този матч да е гвоздея на първенството за есента. Така че най-вероятно след на матча на националите, батър матча, вече фокусът ще бъде насочен към този матч. Ние говорихме за Левски и ЦСКА, за националния отбор. Господин Колев, какво мога да очакваме тези две квалификации, които ни предстоят? Едната с Недомакини, Люксембург и господин Сена на Иван Дена. Националният отбор е функция на цялата система. Така че, кой знае какви подвизи не трябва да се очакват. Трудни мачове, двата ще бъдат много тежки според мен. Разбира се,
важно е националния отбор да получи подкрепа в домакинския мач срещу Люксембург, защото Люксембург много отдавна не е това, което ние сме свикнали да приемаме като някакво футболно джудже. Той и Илиан Илиев го каза някъде, че имат едни същите ниво 12 години, което е показателно. Аз съм бил в футболния съюз и съм говорил за националния отбор тогава, когато последния играх с тях и беше някаква тежък мач с Петър Купчев. Да, труден мач. Не водеха нещо или 3-2 беше. Да, спомня си на гостуване, което завърши май 1-1, ако не може хората. И така, в смисъл с Люксембург ще е труден мач, но се надявам националния отбор да продължи тази серия от мачовете загуба и да спечели тези точки, защото те са психологически гледа точка важни. Не, че ще постигне нещо, кой знае какво, но е важно отбора да печели. И вече след това в Северна Ирландия беше много трудно. Разочароващо е, че един от младите ни футболисти, които се утвърдиха в националния отбор през последните две години, е бил контузен, да, и то сериозен контузен, който ще го извади от играта, който е смърт в месец година. Това не е добре, но пък в крайна сметка Илиан Илиев и неговия щаб трябва да си направят сметка и да имат готови заместници. Прогнози ми искам да правя, защото не бях това специално сърце. Това човек ще направи прогнози да се съседи. Не, той предложи на ЦСК и следи много. Така смята, че е че. Не, аз съм съгласен с това нещо, че за да вървят нещата, отбора трябва да трупа самочувствие, от самочувствието и така увереността да се трупат с победите. Побеждаваш, да, на базата на това, че правиш това нещо, да имаш и ти, а не като дойде тук Люксембург, да се чудим как да. Има ли пропуснати според вас, господин Николов, играчи, които не са покани? Значи аз ако извадя моя списък, сигурно, ще трябва да станат на национална отбор. Значи, България всеки има един списък, всеки има своя казах, че двама футболисти, които незаслужени не са показани. Да, преди 10 минути казах, че айде ще кажа така, всеки един журналист има списък. Да. Всеки един твой колега има списък, с който казват този. Всеки един има един основен състав. Трима резерви, които трябва да влязат първи, още два тактика. 3-5-2 или 4-3-3, независимо всичкото това нещо не направи. Това, че трябва да отстраним човек, който е сложен да работи, е на първо място. Илиан Илиев е човека, който е селекционер на националния отбор. Той трябва да взима решенията, той не го веща, разбира се, как се не знае. Той носи отговорността. А не да се получава така, както каза папата, че изпълнителен директор има насочено на изпълнителен. Ударението от него нищо не зависи от него, а взима други решения. И каква е тогава отговорността и начина по който работи Илиан Илиев? Илиан Илиев казва, вика тези 23-4-5 души футболисти, сега с тях тренира, ако има някой контузен, вика друг, прави състав. Недоволно е имало, има и ще има. Всеки смята за себе си или треньор на този смята, че неговите футболисти са най-добрите, което е нормално. Футболистите смята, че те заслужават да бъдат в този национален отбор, но това може само да ги амбицира и колкото повече добри качества показват и добри игри, вероятността да попадат в националния отбор, да ги забележи селекционера, е по-голяма. Така че аз, пак повтаря, Илиан Илиев е човека и няма да ме чуете и да кажа, бе, трябваше да вземе това, трябваше да пусне това, трябваше. Самата ситуация определя начина по който трябва да играе отбора, хората, които трябва да бъдат пуснати и тези решения ги взима единствено и само старшите. Аз да хвърля малко там, като да сме, да само. Последна лъжица. Защото аз изключително много харесвам Илиан Илиев като треньор и като футболист много харесвам, като този отбор, който беше Катар. Съотборник. Това беше един велик отбор на Левски. Аз не пропусках мачове. Обаче, според мен не е редно и това е хубаво да се каже, не знам защо ми го коментира, сигурно, защото не е удобно. Не, излезнахме. Не е редно.
не е редно треньор на клуба на Бор да е тренер на финала. Да. За това, това е един от компромисите, за които ти говориш преди. Да, да, точно така. За мен това не е окей. По много причини, даже няма смисъл да, да влизаме в детайли, те се подразбират по себе си. Хубаво е и добре би било да се изчисти този дискусия и то не е в полза на, на националния отбор, на самия Илиян Илиев, а и на Черноборе. Няма как да не, да не влияе това нещо на работа на едно тренер, това разболяване. И не се практикува много често между другото в Европа и света. Е, за време на Илиян е... Мисля, че сега беше направен компромис, на него беше удължен договор и уговорката по принцип, доколкото знам, беше от самото начало, в края на сезона Илиян Илиев да напусне Черноборе, пък нещо стана после. И да, уговорка се промени, сега това вече, нали... Тук съм напълно съгласен с теб, че трябва да, да, защото са получавано раздвояване нали, и на мисли и така нататък и така. Така че трябва да, наистина да се вземе едно такова решение. Уважаеми колеги, много съм доволен от днешния разговор на, на доста високо ниво. Озлободневни теми. Прекасиерката кога ще ми е? Не, когато футболиста. Благодаря ви за участието, въпреки че какво беше настрани ход, жамагарят от благодаря си останало гладно. Все пак, благодаря ви отново за участие. От мен Георги Симеонов от студио Дерби. Довиждане до следващия път.